колегата... Здравей, аз съм Милена и съм Junior Software Engineer в IO Campus София. По образование съм продуктов дизайнер, инженерен дизайн, но в един момент реших да сменя посоката. Пътят ми в IO започна с стажантската програма, която се проведе миналата година на територията на Кампус София. Като за мен специално беше голяма изненада, защото не съм очаквала човек като мен, който няма професионален опит в сферата, да намери своя път и своето развитие толкова лесно, толкова неусетно, може би. В стажантската програма участвахме 8 човека, разпределени в 3 екипа – Frontend, Backend и Android екип, като всеки екип имаше назначени ментори, колеги от кампус IO София, които изключително много ни помагаха в работата. Освен опита и знанията, които стажантската програма ми даде по конкретната технология, по която аз искам да се развивам, също така използвахме Scrum методологията, която ни даде усещането какво е да работиш по реален проект и смятам, че ни формира като колектив доста бързо. Това, което отличава Кампус София за мен, е приятелската атмосфера и усещането, че имаш свободата да разговаряш с всички колеги и да попиташ каквото и да било и всеки би се опитал да ти помогне или най-малкото да те насочи към този, който би могъл. След края на стажантската програма, аз и колегите ми имахме възможността да продължим като джуниори в съответната технология, в която всеки иска да се развива. Аз конкретно се включих в един от екипите и сега работя за един от нашите клиенти. И смятам, че предишният ми опит като инженерен дизайнер ми помага да използвам както креативността, така и логиката в работата си като фронтенд. Една от възможностите, които IO предоставя и е важна за мен, е личният бюджет за обучение, който ми дава възможност да посещавам различни събития и да се формирам допълнително. IO